Уважаема госпожо председател, уважаеми колеги, аз се радвам, че проекта за решение за откриване на факултет по фармация към Бургаския държавен университет професор Асен Златаров предизвика такава дискусия. Както и съм благодарна на това, че голяма част и всички колеги, които взеха изказване от трибуната, се изявиха в подкрепа на това решение и ще дадат своя вод за това. Спомням си колко беше трудна борбата да създаде медицински факултет и се радвам, че създаването на факултет по фармация отне доста по-кратко време. Тук е момента и да благодарим за инициативата на ръководството на университета, на община Бургас и на всички народни представители, които заедно се обединихме в името на това в Бургас да има такъв факултет, който да запълни нуждите. Има много места, където няма налични фармацевти и ще имаме възможност точно в Бургас и в Югоизточна България да провеждаме обучение в тази специалност.